Сега ще ви покажа един много бърз десерт, който е изцяло low food map и в същото време е нискокалоричен и богат на протеини, ако го направите с, мога да кажа, ако добавите съответно протеин, в противен случай ще е просто нискокалоричен и вкусен. Та основните съставки са много важно 2 неозрели банана, защото зрелите банани са храна, която ферментира, евентуално при хора с раздразени черва, причинява проблеми, по-бързо има фруктани, които по-бързо ферментират в червата, затова взимаме зелени банани. Като съответно също има определен грамаж на порция, който се допуска, но ще го напишем това в описанието, колко грама на порция може да приемете. Ще използваме кленов сироп, който също е изцяло food map и може да се използва като подсладител. Какао на прах, черен шоколад 85%, който също е low food map и до 25 грама на порция не предизвиква симптоми, като подуване и газове, и фъстъчно масло, което също до 30 грама на порция не предизвиква оплаквания и бакулвер. Ето тази купа съм намачкал бананите. Добавям след това какаото на прах. Добавям бакулвер, една чайна лъжица. Протеина на прах, който ви казах, че е по желание. Това е соев изолат. И чакай малко, таде. Да, и сега. След това добавяме кленов сироп. Сироп. Да, кленов сироп. И след това добавяме 2 лъжици фъстъчно масло. Фъстъчно масло! Да, и така изгледа, след като добавих и фъстъчното масло. Сега всичко това го размесваме и го изсипваме в един блендер или чопър, да се разбърка. Ето така изглежда, вече като сме го приготвили с блендера, и сега ще го изсипем в тавичка. Ето така изглежда, когато вече е и с парченцата тъмен шоколад 85%. Сега остава да го пуснем да се пече в фурната за 20-25 минути на 180 градуса загрята фурна.